Благодаря за поканата. Благодаря за това, че имах възможност да бъда част от редица дейности, които са свързани с това как да направим живота на младите хора с увреждания по-добър. Изключително съм щастлива да бъда днес тук и да видя такава пълна зала с представители от различните сфери и хора, които са се събрали на едно място с една обща цел. Темата и дискусиите, които се водят в изпълнение на този проект, са изключително важни. Всички знаем, че заетостта на младите хора и с различни видове увреждания е изключително сериозен въпрос, който стои на дневен ред не само поради наличието на определен вид увреждане, а поради и настоящата ситуация в цял свят, именно в икономическата и финансовата криза. От друга страна, младите хора са бъдещето на една нация и ние трябва да мобилизираме цялостния ни ресурс, така че да можем да ги подкрепим тези млади хора, да намерят своята адекватна реализация и да постигнат своя достоен живот, като намерят мястото си в отворения пазар на труда, което е изключително важно. И бих искала да благодаря още веднъж и от мое име на Майкъл Барет, защото с неговата презентация той ни каза неща, които ние много добре знаем, но в същото време начинът, по който ни представи неговите мисли, ни накара да се замислим още по-дълбоко. Лично мен, като човек, който целият професионален опит е минал в областта на хората с увреждания, също ме провокира за допълнителни размисли и търсене на нови различни решения за това как да се подобри живота на хората с увреждания. И аз бих искала да споделя с вас днес, че напълно подкрепям това, което той каза и че ако всеки един от нас направи това, което зависи от него, така че с една мъничка стъпка да подобри живота на себе си или на човека до него, независимо дали е с увреждане или не, то тогава ние всички ще можем да живеем достоинство и да бъдем едно истинско сплотено общество. Благодаря още веднъж и пожелавам успех на форума. Сега аз ще представя от името на Националната федерация на работодатели на инвалиди интервютата, които са направени в отделните страни, 10 партньорски страни на работодатели и какви отговори са предоставили те на отделните анкетьори. Като структурата на презентацията първо ще е разделена на две части. Едната първо представяме различните категории бариери и се опитваме да обобщим типове за всяка една категория, като след това ще се спрем на евентуални препоръки, които са засегнати в рамките на тези интервюта. Като има голяма възможност бариерите и препятствията, проблемите за хора с увреждания, които сега видите, много да са сходни с тези на доставчиците на услуги, както и с тези, които са събрани в рамките на интервютата с работодатели, но е хубаво да се види отделната страна, отделната призма, може да се види евентуално и разлики. В по-нататъчен процес ще бъдат обобщени, за да се види реално кои са общите бариери за всички страни. Също така да кажа, че за момента това не е окончателния и тук окончателния доклад, тъй като поради липса на време не са интегрирани отговорите на някои страни. Но общо има 42 направени интервюта от 7 страни. Интересно е да се отбележи също така, че някои страни имат повече политики, насочени към хората с интелектуални увреждания, докато за България това е малко
по-недоразвито, затова е интересно също така да се види какъв е напредъка и да се черпи опит от тях. Например, Ирландия има 100% отговори, свързани с интелектуални или ментални увреждания, докато България интервюираните работодатели не имат почти изцяло хора с физически увреждания. Следващия. Относно част от интервютата зададохме въпроси относно какви условия на труд имат хората с увреждания, какви са техните задачи, работни задачи, какво е нивото на производителност. С отговорите, които успяхме да намерим, т.е. да вземем от тях, е, че като цяло производителността е добра, макар че има голямо възприятие, че тя е по-ниска много по-ниска. Също така самите задачи много варират спрямо естеството на увреждане. Това също трябва да бъде взето предвид при какъвто и да е било по-нататъчен анализ или обобщение на резултати. И така, следващия. Това са категориите бариери, които партньорството успя да направи. Като от страна на работодатели може да видите обобщени видове бариери във всяка една категория. Сега, тези таблици, които следват, ще прочета отделните проблеми и бариери, които са за отделните страни. Може да видите, че някъде, примерно в Хърватска, липсват отговори, не са дадени точно тези отговори. Хубаво по време на тази дискусия или по-късен период да се види дали и в тях, и в тези страни всъщност няма такива бариери или просто поради сега ниския брой интервюта, които можеха да се направят в рамките на този проект, те просто не са отбелязани. По отношение на възприятия на работодателите към хората с увреждания, има много от страните отбелязват, че работодателите мислят, хората с увреждания имат ниска продуктивност, често отсъстват от работа, не са надежни, не са образовани. Много страни споделят друга пречка на работодателите, че не разбират самото увреждане, не са свикнали да работят и изобщо не знаят как да се държат и как да се справят с хора с увреждания. Друга пречка също така много работодатели считат, че е прекалено сложно, прекалено скъпо и трудно да се интегрира хората с увреждания в работния процес. Както и законодателството понякога може да бъде в пречка, а не в полза на хората с увреждания, макар и да цели точно обратното. Следващия слайд са отношенията и възприятията на самите хора с увреждания за тях самите. Тук отговорите са по-редки, но хубаво да видим и за останалите заинтересовани страни от фокус групите на обучителите, както и на доставчиците на услуги. И затова всички са изложени тук на тази презентация. Хората с увреждания много често се страхуват да правят грешки, липсва им увереност, често също така липса на мотивация, защото се чувстват втора ръка и предпочитат да си останат в комфортна зона вкъщи сред близки, отколкото да излезат навън и да се опитат да се интегрират на чужд терен. Също така, друга пречка е, че самите хора с увреждания не винаги познават предоставен им шанс, нито могат да преценят сами за себе си каква работа, какви добри страни, какви ограничения имат, което също възпрепятства прехода към заетост. Следващата категория също така отношението на колеги и родители към хората с увреждания. Много често колегите се страхуват от хората с увреждания за това, че някои смятат, че са заплаха за работното им място, защото са по-евтина работна ръка.
Други се страхуват да не винаги преценяват дейностите, които могат да дадат на колегата си с увреждане. Така, от друга страна, родителите също могат да се разглеждат като пречка, защото те се страхуват за детето им, как се отнасят с него и понякога прекалено много го ограничават и така. Следващата категория са структурни административни бариери. Тук може да посочим страха от загуба на придобивки, т.е. не страх, реален страх от загуба на придобивки, ако са наети на пълно работно време. Понякога липсват формални и неформални програми за мотивиране на хора с увреждания да търсят работа или да придобиват допълнително образование. За България няма реално приложение на Конвенцията на ООН за правата на хора с увреждания. Липсват центрове за консултиране, за обучения. Координацията също за различни услуги за хора с увреждания не е недостатъчна. Също така законите, които прекалено много защитават хората с увреждания, могат да бъдат разгледани и тук в тази категория като бариери. Също така няколко страни са споменали сложни процедури за наемане и съкращаване на хора с увреждания, както и някои финансови наказания, които са прекалено ниски, за да могат работодателите реално да наемат хора с увреждания и да се контролират от закона. Следващата категория е околна среда, физическите бариери. Тук основните обобщени видове могат да се разделят на 3. Първото е, че липсва оценка на околната среда, основана на индивидуалните нужди на хора с увреждания. Липсват съоръжения за обучение на такива хора в реална среда, практична. От друга страна, архитектурата и лошата инфраструктура. Това е особено важно за страни като България, Хърватска, Малта и Гърция, тъй като не винаги транспортът е адаптиран, самите достъпа до учебни заведения, достъпа до здравни услуги и също физически понякога не може да бъде нереален. И някои от интервюиращите също са посочили, че самата работа много често изисква ограничителни здравни ограничения. Следващата категория бариери е образование и обучение. Тук може да се види, че за почти всички страни липсват обучителни образователни програми, които да са насочени към по-практически умения за работа, за информационни технологии, по-социални умения, както липсват също така обучения, които да отговарят на пазара на труда, на реално какво се търси от фирмите. Също така липсва и обучение, което да отговаря и на специфичните нужди на отделните хора с увреждания и на самото увреждане. Понякога някои от страните са заявили, че липсват специализирани обучители и обучения на работодатели, които да могат да ги обучават как да се държат с хора с увреждания. Следващата категория бариери – ресурси и възможности. Тук може пак не знам дали всички виждате, мога да прочета: липса на персонал, което е допълнителна помощ от ментори, асистенти, това налага допълнителни разходи, липса на финансиране или финансиране, което е краткотрайно, липса на професионално и преферентно финансиране и кредит за хора с увреждания или за хора, които не имат хора с увреждания, включително и предприемачество. Работодателите също така трябва да изразходват прекалено много време и финанси за обучение, за адаптиране на работна среда. Липсва подкрепена заетост и трудово посредничество за работодатели и хора с увреждания, което е много важно за България и Хърватска.
както и някои работодатели посочват, че няма достатъчно стажове и възможности за добиване на опит на работното място. Така, следващата категория е достъпността. Тя е най-вече свързана с информацията. Тук са три вида препятствия. Първото е ограничен достъп до информация, като и спомагателни услуги, липсват специализирани програми, телевизионни програми, радиа, интернет страници, където хората с увреждания да могат да получават информация, включително и стоки и други произлизащи от това права и възможности също са нарушени. Липса също така на достъп до здравни услуги. Вторият тип е липса на информация за работодатели, които нямат откъде да черпат информация за какви хора, които са с увреждания, които имат нужната квалификация и търсят работа, също така какви програми, финансирани проекти съществуват, както и какво увреждане е подходящо за каква професия. Така, последната категория препятствия е свързана с икономиката. Тук най-вече са ограничената, така много големия натиск за висока производителност на пазара, било то на стоки, било то на пазара на труда. Има прекалено много безработица по принцип. В страните има много мерки за икономии, от които се съкращават финансирания за тези програми. Това е от към категории бариери. Следващия слайд. Сега тук тези следващи таблици са обобщени възможните предложения на различните интервюирани за всяка една категория, какво може да бъде направено. Ако видите, че нещо липсва и се сетите за някаква иновативна дейност или практика, която не сме отбелязали, е хубаво да я споделите накрая на презентацията. Аз мога да ги прочета, да ги изчета. Относно отношенията и възприятията, трябва да се промени обществената нагласа чрез по-широки публични прояви. От обучителите и доставчиците на услуги е хубаво било то да изработват или да развиват обучения, които да могат да целят придобиване на опит, как отделните хора да работят с хора с увреждания, също така да развиват самочувствието и на мотивацията на хората с увреждания, да предоставят подкрепа, насоки, така лични мрежи, решения. Всъщност не знам дали да ги изчита сега или да започнем да дискутираме относно... По-добре да преминем, може би, към дискусия. Към дискусия и ако нещо... Добре, благодаря, Вера. В моята презентация аз ще се опитам да засегна някои въпроси, които обсъдихме днес. Успешен преход от образование към заетост в три основни сектора. Малко ще говоря по-кратко, защото закъсняваме вече. Първо, политики на Европейския съюз. Ще засегне два проекта, по които работим с ESCPD, които касаят темата. И заедно с вас ще се опитам да достигна до някои заключения. И първия слайд ви дава преглед на политиките. Няма да изпадам в детайли, може да е доста скучно, но ще се фокусирам върху 2 или 3 европейски политики и ще обясня какво е тяхното значение за нашата тема. Това, което може да е важно за вас, е да разберете, че тези различни европейски политики могат
да не бъдат видими за самите вас в ежедневието ви, но Европейския парламент е направил едно изследване на влиянието на политиките върху хората в Европа. Да, ясно да се разбере, че около 60%, до 60% от националното законодателство на различните страни и всъщност представлява изпълнение на европейските политики, съгласувани в Брюксел. Европейското ниво на политиките е много важно и ние трябва да се опитаме да разберем какво се случва и дори повече трябва да се опитаме да повлияем на европейските политики така, че те да бъдат в насока, която ни дава възможност да работим за по-активно включване. Ето различните основни теми на европейските политики и ще говоря само за някои от тях. Европейската стратегия за хора с увреждания. Защо е важна? Защото за първи път в момента Европейския съюз има многогодишна стратегия до 2010-2020. В продължение на 10 години има стратегия, която трябва да работи по въпросите, които касаят живота за хора с увреждания. И може да видите какви са основните въпроси. Ясно е, че Европейската комисия и европейските институции започват да разбират, че всички сфери на живота са взаимосвързани. Ако обществото не е достъпно, не може да имаш включващо образование, не може да имаш включващ пазар на труда, не можеш да имаш участие в живота на общността. Всички сфери на живота са взаимосвързани. И това, мисля, не събира и тук днес. Успешното образование само може да води до успешна заетост, ако ние изградим добър мост между двете сфери. И ето затова проектите като този на БИЦ са толкова важни. И не знам дали това е нова концепция, но е много важна, че това е подхода на жизнения цикъл. И това трябва да развием в бъдеще. Да подобрим методите си на работа. И посланието на стратегията по отношение на увреждането е, че трябва да мислим така и да работим така, че да не се фокусираме само върху един аспект на живота. Трябва да имаме холистичен подход на живота и само тогава можем да бъдем успешни. Втората политика има повече информация за това в нашата страница и на различни европейски програмни документи. Втората политика социалния инвестиционен пакет. И това е нещо много ново. То съществува от около няколко месеца и се ръководи от европейския комисар по въпросите на заетостта и социалните въпроси. Доста интересно е, защото за първи път, както вече казах, ние сме в пика на икономическа криза и това вече е криза на човешките права. Точно когато имаме такава криза, комисията започна да говори за социални инвестиции. Инвестиции в социалните въпроси. И това не е разход, а инвестиция в бъдещето. И това е много важна промяна в мисленето. И заедно с европейските институции се надяваме да бъдем успешни в реализирането на тая концепция в страните членки, защото твърде често страните членки не работят не използват тези подходи в работата си. Твърде често представителите на страните членки на Европейския съюз казват: Брюксел реши това или онова. Трябва да спестявате, трябва да съкратите бюджетите, трябва да имате по-малко инвестиции в социалните проблеми. Но това, което наистина трябва да кажем, е, че не Брюксел реши, а ние в Брюксел решихме това и това. Наистина, представителите на различните страни взимат решения в Брюксел. И това повлиява на политиката на Европа. И това не винаги се обяснява добре на хората. Така че не само Европейската комисия е важна в лобирането, но и националните ни власти. И този социален пакет е всъщност
компилация, пакет на политики, книга, схема, която ни промотира повече социални политики. И е много важно да разберем, че именно там този жизнен цикъл е част от цялостните политики. Има много силна комуникация по отношение на това как да инвестираме по-добре в децата. Ясно е, че можем да бъдем успешни и да изведем хората на пазара на труда, ако инвестираме в децата, и трябва да започнем да правим това. Най-вече инвестиции в децата с увреждания от много ранен етап на техния живот. Тъй, че ранната интервенция също се включва в този социално-инвестиционен пакет. В един от следващите месеци ние ще имаме проекти и бюджетни линии, които ще ни помогнат да развием проекти и програми по тези въпроси. Така че, моля ви, имайте предвид, гледайте каква информация имаме на страниците на двете организации, тъй като ще имате предложения на съвместна работа по тези проекти. Но другото е новата законова рамка за структурните фондове. И най-вече тя касае източноевропейските страни. Те знаят колко е важен Европейски социален фонд за тях и фонда за регионално развитие. За подкрепата на позитивното развитие в страните. Сега в Брюксел обсъждаме новата рамка 214-2020. Има много средства по тези програми. И ние се опитваме да се уверим, че тези пари ще бъдат изхарчени по правилната посока. Не в отделни големи институции, а в услуги в общността и подкрепящи системи. Не в отделящите училища, а в включващите училища. Не в системи, които държат хората извън пазара на труда, а системи, които подкрепят хората да намерят своя път и своето място на пазара на труда. И това е всъщност, това се случва в момента. Имаме подкрепа на Европейския парламент и на комисията. Надявам се, че ще бъдем способни да убедим и националните организации, местните власти, тъй като в някои държави нямаме достатъчно подкрепа. Но новите структурни фондове действително ще подкрепят проектите по начина, по който ние бихме искали да видим развитието на нашия сектор. И нещо много позитивно е, че социалния фонд и фонда за регионално развитие сега могат да работят заедно много по-добре. Така че от една страна можем да развием инфраструктура, сгради, училища, каквото е необходимо. От друга страна имаме социалния фонд, за да доведе до социалната промяна, и това е много положително развитие. Трябва да по-бързо да говоря. Мисля, че сега ще ви представя два проекта, по които работим, и те са свързани с темата, която обсъждаме. Говорих в момента за политики. Сега двата значими проекта. Път към включването. Много информация за този проект беше набрана по време на изпълнението на този проект. Той вече приключи, но говорихме как можем да промотираме включващото образование и да не насърчаваме сегрегиращото образование. В резултат на този проект стана ясно, че образованието, и ако образователната система не е включваща, ако децата с увреждания и специални образователни потребности не могат да ходят в масово училище, то тогава е много трудно за тях да се намерят място на пазара на труда. Така че включващото образование е необходимо, за да имаме по-включваща заетост и пазар на труда. Трябва да се опитаме да избегнем сегрегацията. Конвенцията на Обединените нации за правата на хора с увреждания обяснява защо и как трябва да осигурим включващото обучение, и аз няма да влизам в детайли. И това, което открихме по време на тези проекти, е, че достъпността, архитектурната достъпност е важна, училищната инфраструктура, също така и адаптирането и модифицирането на програмите и методите на преподаване.
които се използват. Беше много ясно в резултат на този проект, че трябва да предоставим специализирана подкрепа в масовите училища, защото по този начин ще избегнем лошата практика, в която обучаваме децата със специални потребности в специални училища. Втория проект е проекта Инвестирам. Заедно с път към включването, този проект касае основното образование и средно образование. Говорихме за професионалното обучение на младите хора. Мисля, че това е следващата стъпка. И мисля, че този току-що започнал проект е много амбициозен и ще развие по-нататъка системи за подобряване на системата на професионално образование. Така, че нашите обучителни центрове и центрове за професионално образование да бъдат по-включващи. Това е проект с много партньори, европейски, може да ги видите. На България не е включена, но разбира се, можем да ви информираме винаги. В този проект събираме проекти от обучителната система, образователната система, доставчици на услуги и центрове за изследване, така че да се уверим, че разглеждаме различните въпроси в различни перспективи, цели и целите на този проект е да направим професионалното образование по-успешно, като изпълняваме по правилен начин по правилен начин го правим достъпно за всички хора. И сега трябва да имам заключения, така че няколко слайда ще пропуснем сега. Заключения. В резултат на тези два проекта, и мисля, че и проекта БИЦЕ ще добави стойност към това, и идея е, че успешният преход се основава на холистичен подход, проект на жизнения цикъл, така че различните сфери са взаимосвързани и ние трябва да разгледаме различни аспекти от ранната интервенция. Второто заключение е, че трябва да инвестираме в специалните образователни потребности. Това е важно и трябва да започнем да правим това възможно най-рано. И когато правим тази инвестиция по един много добър организиран начин, имаме гаранция, че нашите инвестиции ще бъдат възвърнати. Разходите ни ще бъдат платени. Третото заключение е, че сегрегацията при образованието и в подхода на сегрегираното образование води до сегрегация в живота на възрастните. Така че ние трябва да избягаме сегрегацията във всеки един етап. И най-накрая, но не и последно по значение, е, че е важно включващия подход да бъде наличен на всяко ниво на образование. От основно образование до основно, средно и висше. И че трябва да осигурим възможности за учене през целия живот за всички хора с увреждания. И моето заключение, преди да дам думата на Соня, е, че моето заключение в тази кратка презентация, че ние всички знаем колко е важно хората да бъдат заети. Това е един вид безопасност. И ако имат заетост, хората с увреждания няма да влизат в цикъла на бедността. Много е важно да развием самоувереността, да позволим на хората с увреждания да допринасят за общността и да бъдат уважавани членове на общността. Така че, ако заетостта е толкова важна, нека тогава да се фокусираме върху бариерите. И трудният преход е един проблем, с който трябва да се справим. Защо? Сега ще стана. Искам да ви кажа да ви представя нашата организация. Аз съм първия и се надявам да не ви отнема много време, защото не трябва доста време за презентациите. Аз съм медицински директор, аз съм невролог
И това е моят център в Рим. Това е рехабилитационен център. Започнахме от повече от 30 години. Преди повече от 30 години, когато нямаше и законодателство в Италия за включването на хората с увреждания в масова среда. И понеже това е частна организация, имаше момент, в който затворихме, защото нямахме пари и започнахме да работим като рехабилитационен център. И нашата цел по време на всички тези години е не само да предоставяме рехабилитация, но и да използваме рехабилитацията като стъпка да подпомогнем нашите клиенти да се включат на пазара на труда. Само да ви дам една идея. В рехабилитационния център имаме тези хора, тези професионалисти, виждате на слайда изброени. Генерален управител, медицински директор, психиатри, психолози, невропсихолог, педагогически съветници, работници в сферата на психично здраве и медицински сестри. Все още сме концентрирани върху медицинската страна на нещата все пак, но за да гарантираме добра работа, в Италия все още не трябва управление от Националния здравен фонд, но за момента това малко се променя. 70% от нашето финансиране е от здравния фонд, а другото от социалния фонд. Това ще ни помогне част на нашата работа, която не само касае работата на лекари. В момента виждате другите професии, по които предоставяме услуги. Имаме дневен център. Нашите клиенти идват в 8:30, стоят до 3 часа, имат дневни дейности, като в училище. Започват с различни познавателни дейности, образователни и познавателни такива. Така че всички наши професионалисти се включват в тази програма. И нас ни удари кризата. И вече в моят център нещо много опасно се случи. Имаме в момента много финансови съкращения и не успяхме да подновим протоколите, които имаме, заедно с другите професионалисти, защото ни струваше твърде много. Нямаме пари за това. И ето, искам да ви покажа как кризата влияе на нашата обща работа. Искам да ви покажа как изглежда моят център и какво правим. Много рисуване. Рисуването е едно от най-важните дейности, която имаме. Продаваме тези рисунки, но както казах вчера, направихме една кооперация, за да позволим на нашите клиенти да печелят някакви пари от труда си. Иначе по този начин Скола Вива не може да печели. И така, имаме аспекти от нашата работа, които касаят здравето и създадахме кооператива. Най-модерното нещо е, че моят център е в Рим. Близо сме до реката Тибър. И това означава, че все пак живеем малко извън града, обаче все още сме в града, имаме коне, също така и предоставяме различни дейности. Ето градината. Градинарството е много важен аспект в нашата работа. Можем да продаваме растения или онова, което отглеждаме в моя център и това ни дава възможност да печелим малко пари. Част от парите даваме на нашите клиенти, част от парите използваме, за да купуваме други материали или ресурси, които използваме в нашата работа. Тъй като нашето правителство просто дава пари за дейности, а не и за материали, и за ресурси. Ние сме частна организация, но на нас ни плаща правителството. Плащат ни с местни пари, пари от местни данъци. И това е в рамките на един проект. Плащат и на проектен принцип, а не на отделна дейност.
Надявам се, че това ще се промени, защото би било много по-опасно да не бъде плащано на базата на дейности. Освен това, моите клиенти и се хранят там и това доста струва. Сега имаме и нова зала за гимнастика. И на дясната снимка може да видите залата за психомоторни дейности. Това са рисунките на моите клиенти. Това е колективна рисунка. Други са индивидуални. Сега имаме още един проект за изкуство за всички. Опитваме се да видим друг аспект на нашите клиенти, друга страна на нашите клиенти. Не рехабилитационната дейност на рисуването, а това, че нашия потребител също е художник и създател. Така че това е много различен аспект. Както казах вчера, рехабилитацията е добра, но недостатъчна, когато искаш да внушиш на твоя потребител усещането, че той е работещ. Иначе няма да можем да постигнем дейностите си днес. Това е друга рисунка. Пише рисуване в клас, става въпрос за рисуване на стъкло и продават тези изделия по време на коледните базари. Имат 5 различни групи клиенти. Въз основа на основните дейности, с които се занимават. Особено много работа извършваме с онези наши клиенти, които имат множествени увреждания. Трябва винаги в нашата работа да се ръководим върху конвенциите на Обединените нации за правата на хората с увреждания. Имаме предвид този документ както в организиране на нашата работа, така и в нашите постижения. Освен това, винаги имаме предвид член 27. Това е един инструмент на международната класификация за функционалните увреждания и здравето. Не знам доколко използвате този инструмент, международната класификация в вашите центрове, но това е много важно, защото има друг аспект. Не говорим вече за човека с умствено заболяване като болен, а като потребител на услуга, който има функции и умения, които все още трябват и могат да бъдат развити. И средата, в която той живее и работи, изключително много повлиява начина му на живот. Така че ние трябва да разглеждаме увреждането по един положителен начин. Човека с увреждане не е болен, а трябва да работим с това, което той има като остатъчни умения. И това е изключително важна дейност. Използвайте този инструмент за международна класификация на уврежданията по такъв начин, че да насочи вашата работа и да имате по-ясни идеи за това, какво искаме да постигнем и за какво говорим. Следващия слайд поставя основните моменти на международната класификация, а това е функции на тялото и структури, дейности и участие, фактори на околната среда. С Международната здравна организация използва този документ. Така че имайте предвид. Много голяма работа е положена, за да може този инструментариум да съществува. Следващия слайд. Заключения. Моите заключения са, че да се уверим, че
Не можем да разделим някой на части. Човека е едно цяло, живее в някаква среда и има различни аспекти на своята дейност. Трябва да се грижим да не разделяме хората от средата му, да се уверим, че можем да използваме както човека и неговите умения, така и средата му. И ние като доставчици на услуги сме достатъчно квалифицирани, за да възприемем тази идея. И следващото, това са моите контакти. И това е край на моята презентация. И това е нещо, което мисля, че си постигнах задачата. Благодаря. Миналата седмица, когато говорихме с господин Георгиев по отношение на презентацията от страна на Министерството на труда и социалната политика, целта беше насочена да покажем най-важните стратегически документи, с които се работи по отношение на осъществяване на тази политика. Започнах да работя и се оказа, че съм направила нещо много голямо. Ще ми извините, ще бъда безкрайно кратка и ще се опитам за малко време да ви предоставя достатъчно информация и съм убедена, че с съдействието на нас, всеки един от вас, който има желание за достъп до презентацията, може да я получи от тях. Следващия слайд. Искам да кажа, че Министерството на труда и социалната политика има своята огромна стратегическа цел по отношение на политиката за хора с увреждания и тя е интегриране на хората с увреждания във всички области на обществения живот. За изпълнение на тази голяма стратегическа цел сме поставили свои по-малки оперативни цели, които в нашето ежедневие изпълняваме и се мъчим да постигнем, а именно създаване на условия и гаранция за равнопоставеност и пълноценно участие на хората с увреждания във всички области на обществения живот, упражняване на техните права чрез осигуряване на социално-икономическа подкрепа и интегриране в обща или специализирана работна среда. Един от най-важните закони в Република България е Закона за интеграция на хората с увреждания. Знае, че една голяма част от вас познават този закон и работят по него. Нещо, което искам да акцентирам е, че чрез този закон българският законодател се е опитал и е създал, разбира се, необходимите механизми за гарантиране на реализацията на правото на независимост и социална интеграция на хората с увреждания. В него се съдържат и най-голямата концентрация на правни норми, които касаят хората с увреждания и съответно нещо изключително важно по отношение на Министерството и на дирекцията, в която работя и по отношение, разбира се, на политиката за хора с увреждания, че Законът за интеграция на хората с увреждания доразвива конституционното положение, че хората с увреждания се намират под особена закрила на държавата, обществото. Акцент, който е важен и съм сигурна, че е важен и при изпълнение на вашите задължения. Следващото. Това ще го прескоча, говорим за целта на закона, изключително важна е темата, но зная, че сте хора, които сте запознати с разпоредбите в Закона за интеграция на хора с увреждания. Трудовата реализация на хората с увреждания е важна предпоставка за постигане на максимална независимост и пълноценно участие в обществото. Съответно, раздел Трудова заетост на Закона за интеграция на хората с увреждания урежда правото на труд и правото на труд в интегрирана работна среда. Закона, чрез него са създадени и условия в 3 форми на заетост. Вие знаете, вие ги изпълнявате тези форми на заетост в обичайна среда, в специализирани предприятия и кооперации за хора с увреждания и развитие на собствен бизнес. В Закона за интеграция на хората с увреждания са регламентирани и се изпълняват програми за осигуряване на заетост на хората с трайни увреждания. Тези програми, съгласно разпоредбите на закона, се изпълняват от Агенцията за хората с увреждания.
Един от изключително важните стратегически документи по отношение на политиката за хората с увреждания, която Министерството на труда и социалната политика изпълнява, е дългосрочната стратегия за заетост на хората с увреждания с хоризонт 2011-2020. Трудовата заетост е национален приоритет. Всички знаете това нещо. Тя е приоритет и политика, която се изпълнява от Министерството. Този приоритет изисква постоянно политическо и обществено внимание, както и максимална степен на координация на политиките. Получаваме тази подкрепа от национално представителните организации. Реализацията на пазара на труда на тази уязвима група е един от основните инструменти за интегриране на хората с увреждания и заетостта от своя страна на хората с увреждания е наистина много сериозен въпрос и не случайно бе разработен и приета тази дългосрочна стратегия за заетост, която България към настоящия момент изпълнява. Дългосрочната стратегия за заетост е политически документ, който определя визията в областта на трудовата реализация на хората с увреждания. Приета е в изпълнение на програмата на правителството на европейското развитие и се основава на принципите на равнопоставеност, залегнали в препоръките на Съвета на Европа, на добрите практики на държавите членки на Европейския съюз, на принципите в Конвенцията за правата на хората с увреждания. Изключително важен акт на ООН е конвенцията, която България ратифицира миналата година и изпълнява вече. И съответно стандартите и правилата за равнопоставеност и равни възможности на хората с увреждания. Стратегията е съобразена с Конституцията на Република България, съответно в която е залегнало правото на труд на всички граждани на страната, като държавата е тази, която създава условия за осъществяване на това право, а нетрудоспособните се намират под особена закрила на държавата и обществото. Следващи. Визията и целта на дългосрочната стратегия са свързани с създаване на условия за пълноценно интегриране на хората с увреждания в икономически и социалния живот, възможност за достъп до подходяща форма на образование и на професионална подготовка и трудова реализация. Съответно, целта е осигуряване на условия за ефективно упражняване на правото на свободен избор на трудова реализация. Дейностите по изпълнение на стратегията за хората с увреждания 2011-2020 са свързани с мерки за осигуряване на подходящи форми за заетост и за квалификация, за осигуряване на подходящи форми за заетост, защитена, подкрепена и самостоятелна стопанска дейност, осигуряване на достъпна среда и трудово посредничество, осигуряване на помощни средства, приспособления, съоръжения, медицински изделия, които се осигуряват по реда на Закона за интеграция на хората с увреждания и се предоставят на бенефициентите от Агенцията за социално подпомагане и съответно осигуряване на адекватна нормативна база, една от нашите приоритетни цели към настоящия момент и то във връзка с ратифицирането на Конвенцията за правата на хората с увреждания. Очакваните резултати по отношение на стратегията за заетост са да имаме възможност да разширим заетостта на хората с увреждания, да осигурим продължителна трудова заетост, да осигурим социална интеграция и възможност за повишаване на пригодността на заетост, съответно да се опитаме да повишим професионални умения и квалификация на хората с трайни увреждания, да намалим равнището на бедност в семействата на хората с увреждания. И съвсем естествен отзвук на намаляване на бедността е съответно повишаване на жизнения стандарт и особено жизнения стандарт на хората с увреждания до 29 годишна възраст, младите хора, които сега излизат на пазара на труда и увеличаване броя на хората с увреждания в работоспособна възраст, които ползват услугите на бюрата по труда. Разработили сме план за действие за прилагане на стратегията. Главната цел на двугодишния план е осигуряване на адекватна нормативна база за практическа реализация на дългосрочната стратегия за заетост.
И в плана основно е заложено извършване на анализи, оценки на въздействие, на действащи мерки, на промени в нормативните документи. Изключително голяма помощ очакваме от национално представителните организации, работещи по проблемите на и за хора с увреждания, защото България продължава да следва политиката по отношение всичко за хората с увреждания заедно с тях и нищо без тях. Планът е приет с решение 104 на Министерски съвет от 2 февруари. Цялостната му организация и изпълнение от Агенцията за хората с увреждания. Министъра на труда и социалната политика има своите координиращи и контролни функции. За нас тази година е изключително важна, защото живот и здраве 31 март 2014 година ще докладваме пред Министерски съвет за това какво сме свършили по отношение на изпълняването на политиката. Дейностите по плана за действие, поставили сме си 6 дейности. Те не са по-различни от целите, които сме дали, така че ще прескочим този слайд. Следващия документ, който искам да ви обърна внимание по отношение на политиката за хора с увреждания, който Министерството на труда и социалната политика изпълнява, това е стратегията за осигуряване на равни възможности на хората с увреждания. Тя е актуализирана през 2012 година, приета на заседание на Министерски съвет на 23 март. Стратегията има за цел ефективно прилагане на политиката на българското правителство, насочено към подобряване качеството на живот на хората с увреждания, недопускане на дискриминация по признак увреждане и осигуряване на равни възможности, пълноценно и активно участие във всички области на обществения живот. С самата стратегия са очертани конкретните мерки, които е необходимо да се осъществят за премахване на всички бариери, като психологически бариери, като образователни, като социални, като културни и така нататък. Стратегията за осигуряване на равни възможности е приета в изпълнение на препоръките на Съвета на Европа, на добрите практики на държавите членки на Европейския съюз, на принципите за Конвенцията за правата за хората с увреждания на ООН, която ви казах, че България ратифицира миналата година, стандартни правила за равнопоставеност и равни възможности на хората с увреждания и Конвенция за правата на детето. Настоящия документ, както казах, вече е актуализиран и актуализацията е извършена в съответствие с механизма за мониторинг на изпълнението на насоките за осигуряване на равни възможности на хората с увреждания, които съответно са заложени в стратегията. Националната стратегия е основният документ, който формулира приоритетните направления и задачи в областта на политиката за хора с увреждания и визията за развитие по отношение на тази политика е свързана с насърчаване, защитаване и гарантиране и пълноценно равноправно упражняване на всички основни права и свободи на хората с увреждания. Съответно по стратегията от страна на Министерството на труда и социалната политика се разработи план за действие, който също е с двугодишен период 2012-2013. Плана отново се прие на заседание на Министерски съвет. Миналата година на 13 юни се случи това нещо. Съответно той съдържа своите цели. Първата цел по отношение на плана е създаване на адаптирана към нуждите на хората с увреждания среда. Чрез втората цел е промяна на модула на грижа за децата с увреждания. Третата цел е гарантиране на достъпа до качествено образование на хората с увреждания. Съответно в средното образование и в сферата на висшето образование. Четвъртата цел е осигуряване на комплексни мерки, социална рехабилитация, помощни средства, приспособления, съоръжения и медицински изделия. Разширяване възможностите за трудова заетост, съответно е петата цел по отношение на плана. Шеста, приоритетно развитие на социалните услуги в общността и развитие на алтернативните форми. След това осигуряване на равни възможности за спорт, отдих, туризъм и участие и съответно повишаване степента на информираност на обществото
за проблемите и възможностите на хората с увреждания и промяна в обществените нагласи. Моля следващия. Другия важен документ, правен, който искам да изложа пред вас, е Конвенцията за правата на хората с увреждания. Изключително важна по отношение на политиката за хората с увреждания, изключително важен документ за нас, експертите, работещи в Министерството на труда и социалната политика. На 26 януари, знаете, Народното събрание ратифицира конвенцията с закон. Същата конвенция като документ в ООН се прие 2006 година, 2008 година влезе в сила. Виждате, че само 4 години след това България успя да ратифицира този важен документ. Това е първият голям договор за човешки права на 21 век в областта на политиката за хора с увреждания и е разработена съгласно провъзгласените в устава на Организацията на Обединените нации Всеобща декларация за човешки права, Хартата за фундаментални права на Европейския съюз, Договора за функциониране на Европейския съюз и съответно принципите за зачитане на вътрешното присъщо достоинство и ценности, развитие и на хората с увреждания. Прилагането на конвенцията като част от вътрешното законодателство в Република България изисква наличието и спазване на ясен план за изпълнение на поети задължения. Конвенцията утвърждава добра координация и ползотворен диалог между всички звена, но за да стане възможно това нещо, България от своя страна ще разработи план, по който ще спазва изпълнението на конвенцията. Към настоящия момент се сформира междуведомствена работна група, която ще следи и ще има координационен механизъм, който ще разработи именно по отношение на прилагане на конвенцията за правата на хората с увреждания в Република България. Следващия слайд. Ето го плана за действие, който говорихме. Той ще съдържа мерки за привеждането на Република България на нормативната уредба и политики в областта на хората с увреждания. Целите са изцяло в духа на разпоредбите на Конвенцията за правата на хората с увреждания. Ще ги видите, ако имате желание, след това, когато получите презентацията. Моля следващия. Искам само да спомена нещо изключително важно, че плана ни съдържа 3 фази. В първата фаза са включени действия по формиране на експертна група за координация на изпълнението, нещо, което вече направихме. Разработване на концепция за промени в нормативната уредба. Изключително тежък момент. Очакваме подкрепа на всички правителствени и неправителствени организации, работещи за хората с увреждания. Предприемане на действия, свързани с ратификация на допълнителния протокол. Знаете, че това нещо също трябва да се случи. Съответно, фаза 2 – приемане на промени в българското законодателство, въвеждане на координационен механизъм за мониторинг, все изисквания на конвенцията, която Република България трябва да изпълни и трябва да съответно да приложи. И фаза 3, разбира се, заключителната фаза е повишаване капацитета на органите по прилагане на конвенцията и популяризиране на самата конвенция. Опитах се да ви акцентирам внимание на член 27 от Конвенцията за работа и заетост, защото е изключително важен и то с оглед темата, която поставяме. Искам само да знаете, че държавите страни по конвенцията, които са ратифицирали съответно този документ, признават правото на труд на всички хора с увреждания, наравно с всички останали, като това включва право на възможност за прехрана чрез свободно избрана или приета работа на пазара на труда и в работна среда, която да е отворена, недискриминационна и достъпна за хората с увреждания. Следващия слайд. На следващия слайд съм се опитала да ви представя функциите и дейностите на Националния съвет за интеграция на хората с увреждания, който съответно функционира като орган към Министерския съвет. Създаден е с закон, работиме в тясно сътрудничество с неправителствения сектор, особено национално представителните организации.
изключително важен национален съвет, защото дава всички становища по всички проекти на нормативни актове, стратегии, програми и планове, които засягат правата на хората с увреждания. Следващия слайд. Националният съвет от своя страна за интеграция на хората с увреждания оказва подкрепа и съдействие при формиране и провеждане на политиките за интеграция на хората с увреждания. Организира и провежда, съответно и анализира потребностите на хората с увреждания, обсъжда и приема становища по проекти на нормативни актове, съдейства за координация между държавните, общинските, обществените, стопанските организации и организациите от неправителствения сектор, взаимодейства с различни съвети, като съвета за тристранно сътрудничество, като съвета за сътрудничество по етнически и демографски въпроси и Националния съвет за закрила на детето. Установява и поддържа съответно връзки с международни правителствени и неправителствени организации, популяризира проблемите и мерките, свързани с интеграцията на хората с увреждания. Това е в най-бърз порядък, което исках да ви представя като политика на Министерството на труда и социалната политика. Искам да завърша и да ви благодаря за това, че за вниманието и да ви кажа, че експертите в Министерството на труда и социалната политика са убедени, че има още какво да направят и още какво да дадат по отношение на хората с увреждания. Тези 3 реда съм ги извадила от Конвенцията за правата на хората с увреждания и искам да ви ги прочета в заключение. Всички мерки, насочени към хората с увреждания, следва да се предприемат с оглед насърчаване, защита и гарантиране пълноценното и равноправно упражняване на всички права и основни свободи и да способстват за зачитане на вътрешното присъщо човешко достоинство на хората с увреждания. Повярвайте ми, правим всичко възможно това да се случва. Благодаря ви.